Керелин Спаркс. Забранени нощи. На майка ми Чарли. Ураганът Айк разруши къщата ти, но не и духа ти. Глава 1. Закъсня, посрещна я Конър, мръщайки се неодобрително. Е, и? Ванда Барковски върна на мръщването на шотландеца, пристъпвайки в фоайето на Роматех Индъстриз. Вече не съм момиче от харема. Не е нужно да идвам, тичайки всеки път, щом великият господар штракне с пръсти. Конър повдигна вежда. Беше ти изпратена официална призовка, на която бе съобщено, че срещата на сборището на източното крайбрежие ще започне в 10 тази вечер. Той заключи вратата зад нея и набра някакъв код. Щеше ли да има неприятности? Тази официална призовка я притесняваше цяла седмица, въпреки че не бе оставила никой да разбере. Щеше да пристигне по-рано, ако и бе позволено да използва вампирските си способности да се телепортира, но в призовката я предупреждаваха да не се телепортира в Роматех. Защото подобно действие ще активира алармата, ще прекъсне срещата и ще последва голяма глоба. Затова тя шофира от клуба си в Хелкитчън, първо отбивайки се до Куинс, за да вземе някои костюми, които бе поръчала. Трафикът бе ужасен чак до Уайт Плейнс, оставяйки я силно напрегната. По дяволите, не искаше да е тук. Тя пое дълбоко въздух и разроши късата си лилава коса. Голяма работа. Закъсняла съм с няколко минути. Закъсня с 45 минути. Е, и? Какво са 45 минути за стар козел като теб? Вярвам, че са си точно 45 минути. Да не би това в очите му да бе искрица хумор? Тя се ядоса при мисълта да я взема за забавна. Ванда беше безпощадна, по дяволите. И той трябваше да е обиден, че го нарече стар козел. Конър Бюканън не изглеждаше дори с ден над 30. Би го смятала за много красив, ако не беше прекалявал с грижите за нея през годините. Тя намести черния сплетен камшик, който носеше около кръста си. Виж, сега съм делова жена. Закъснях, защото трябваше да отворя клуба си и да свърша няколко задачи. И скоро трябва да се върна на работа. Имаше среща в 11:30 с всички танцори, за да им даде новите костюми за август. Конър не изглеждаше впечатлен. Роман все още е господар на сборището, към което принадлежиш, и когато изиска присъствието ти, се очаква да пристигнеш на време. Да, да, направо ми треперят бутушите. Конър се обърна към масата, карайки килта си от червен и зелен плейд да се завърти около коленете му. Трябва да претърся чантата ти. Тя трепна вътрешно. Наистина ли имаме време за това? И без това съм закъсняла. Проверявам всяка чанта. Той винаги се бе придържал към правилата. Колко пъти я бе порицавал, че флиртува с охраната в къщата на Роман? Е, само с един от тях, един смъртен охранител от дневната смяна, който работеше за McKay Security and Investigations. Един невероятно красив охранител. Конър също работеше за фирмата, така че знаеше, че служителите не трябва да се сближават с хората, които охраняват. Ако питаха Ванда, това старо правило трябваше да се разкара. Иън се бе обвързал с смъртния си охранител Тони и нейната любов към него изобщо не я бе направила по-слаба. В действителност, любовта я бе направила по-силна, позволявайки и да убие Едрекяно въпреки опита на бунтовника да я спре с контрол над съзнанието й. Обаче, щом ставаше на въпрос за сигурността на Роматех Индъстриз, Конър имаше добри основания да се придържа към безценните си правила. Тъй като гадните бунтовници ненавиждаха дружелюбните, подчиняващи се на закона и хранещи се от бутилка вампири, те мразеха и Роматех, където се произвеждаше бутилираната кръв. В миналото бяха успели 3 пъти да поставят бомби в сградата. Ванда въздъхна. Не нося бомба. Да не мислиш, че бих взривила себе си? Изглеждам ли ти като откачена? В очите му блесна искрица хумор. Мисля, че това ще се определи на срещата на сборището. По дяволите, наистина беше в беда. Добре, тя метна чантата си на масата. Забавлявай се. Червенина плъзна по врата й, докато той ровеше из чантата й. Господи, как мразеше само неудобството. Той я караше да се чувства слаба и незначителна, а се беше заклела никога повече да не усети уязвимост. Вдигна брадичка и изгледа кръвнишки Конър. Какво е това? Той извади парче плат, което изглеждаше като натъпкан чорап без стъпало с голям месингов чучур на края. Костюм за танци. За Фреди Пожарникара. Това е личният му мъркуч.
Конър захвърли прашката, сякаш беше в пламъци и продължи претърсването на чантата й. Извади друга блестяща прашка в телесен цвят с изкуствен брашлян, увит около чорапа. Страхувам се да попитам. Темата ни през август е горещата джунгла. Бомбастичният Еранс ще изпълни ода за Тарзан. Ще се люлее през сцената на Лиана, докато се съблича. Конър метна мъжката прашка на масата и продължи с проверката си. Тук наистина прилича на проклета джунгла, каза той и извади Лиана с големи листа. Горещата джунгла е като силно заразна треска, обясни Ванда с дрезгав глас. Сигурна съм, че може да открием някое смокиново листо с твоя размер. Конър я погледна намръщено. Добре де, листо от банан тогава. Изсумтявайки, той освободи ключовете на колата и от купчината Лиани и ги пусна в спора на звезда си. Звезда споранът представлява кожена турбичка, която е част от традиционното шотландско облекло. Ей! Възпротиви се тя. Ще ми трябват, за да се прибера вкъщи. Ще ти ги върна след срещата, каза той и върна нещата обратно в чантата й. Срамно е вампирите да се обличат, или по-точно казано, да се разсъбличат така публично. Момчетата се забавляват. Хайде де, Конър. Никога ли не ти се е искало да си свалиш дрехите пред някои красиви момичета? Не. Прекалено съм заед да опазя Роман и семейството му живи. Ако не си забелязала, сме на ръба на война с бунтовниците. И ако не си чула, лидерът им Касимир е някъде в Америка. Ванда потисна едно потръпване. Знам. Миналият декември клубът ми бе нападнат. Онази нощ някои от най-близките и приятели едва не загинаха. Тя се опита да не мисли за това. Ако го направеше, тези мисли щяха да разбудят по-големи и ужасяващи спомени, а тя нямаше никакво намерение да ги разкрива. Животът в Палави дяволи бе обикновен и хубав, в клуба танцуваха прекрасни мъже в оскъдни костюми, а литрите с кървава бира можеха да накарат и най-хладнокръвните вампири да се чувстват сгрети и дружелюбни. Всяка нощ можеше да минава без болка, стига тя да се съсредоточи върху работата си и да държи миналото си здраво заключено в металния ковчег. Дните бяха още по-лесни, защото мъртвешкият сън бе безболезнен и без кошмари. Тя можеше да продължава така с векове, ако хората просто я оставят на мира. Конър я погледна съчувствено. Иан ми каза за нападението онази нощ. Заяви, че си се била смело. Тя се въздържа да не стисне зъби. Не бе полезно за кучешките и зъби. Сграбчи чантата си и я метна на рамо. Е, каква е работата? Колко съм загазила? Ще разбереш, Конър посочи към двойните врати в дясно. Ще те заведа до залата, където се провежда срещата. Не, благодаря. Знам пътя. Ванда мина през вратата и се запъти надолу по коридора, а токчетата на ботушите й тракаха полъснатия до блясък мраморен пот. Неприятната миризма на препарата за почистване не можеше да прикрие напълно апетитния аромат на кръв. Смъртните работници на Роматех произвеждаха кръв цял ден. Тази кръв се разпращаше открито по болници и кръвни банки, а тайно на вампирите. Роман Драганести беше създал изкуствената кръв през 1987 година и в последвалите години бе изобретил вампирската фюжън кухня. През седмицата вампирите, които работеха за Роматех, приготвяха прекрасни напитки като шоко кръв, кървава бира, криски или кръв лайт за тези, които прекаляваха с удоволствията. Смесената миризма на всички тези напитки се носеше из въздуха. Ванда пое дълбоко въздух, за да успокои нервите си. Свръхразвитият и слух долови звук на статично пръщене. Тя погледна назад и видя Конър да стои до двойната врата. Наблюдаваше прогреса и с уоки-токи в ръка. Да не би да подозираше, че може да избяга. Беше дяволски изкушаващо да се телепортира до паркинга и да притича до черния си корвет. Нищо чудно, че конфискува ключовете й. Винаги можеше да се телепортира направо в къщи. Но те знаеха къде живее и къде работи. Нямаше измъкване от закона на сборището. Естествено, само вампири, които пиеха синтетична кръв, признаваха Роман Драганести като господар на сборището на вампирите от източното крайбрежие. Щом наближи залата, стъпките на Ванда се забавиха. Ако Роман имаше някакви оплаквания от нея, защо не се срещнаха насаме? Защо я унижаваше пред останалите големци в сборището? Дочу лекия акцент в гласа на Конър от другия край на дългия коридор. Фил е пристигнал. Добре. Дай ми да говоря с него. Фил? Ванда се олюля на високите си токчета.
Фил Джонс се бе върнал в Нью-Йорк. Последно бе чула, че е в Тексас. Не, че я интересуваше. Той бе просто един смъртен. Но невероятно красив и интересен смъртен. Бе прекарал 5 години като член на дневната охрана в къщата на Роман, където тя живееше с останалите от харема. Повечето от смъртната охрана смятаха харема за група глупави безименни, неживи жени, свързани с истинската им задача, Роман Драганести. Бяха преценили, че постойност се намират след картините на Роман и безценните му антики. Фил Джонс беше различен. Той бе научил имената им и се беше отнасил с тях като с истински хора. Ванда се бе опитала да флиртува с него няколко пъти, но Конър, старият мърморко, винаги бе слагал край на това. Фил беше спазвал правилото за необвързаност и се бе държал на страна, което беше лесно, защото обикновено той бе или във вечерното училище, или спеше, когато тя бе будна, а тя беше мъртва през деня, когато той бе буден. Дори и така, Ванда подозираше, че той си падаше по нея. Или така и се искаше. Животът в харема бе толкова скучен, че понякога Фил изглеждаше интригуващ. Но сигурно си бе въобразявала всичко това. Вече 3 години бе свободна от харема и през това време Фил не си направи труда да я посети. Тя спря, за да чуе, когато гласът на Фил се разнесе от уоки-токито. Не можеше да разбере думите, но звукът отекна през нея с изненадваща сила. Беше забравила колко секси е гласът му. Да върви по дяволите, Ванда си мислеше, че той е приятел. Но е била просто част от работата му, беше я забрави лесно, след като бе минал на следващата задача. Ванда се протегна към вратата на залата, когато изведнъж тя се отвори. Отскочи назад, за да не бъде прегазена от жена с огромен бюст и един оператор. Ванда разпозна жената на мига. Корки Каранд бе водеща на предаване за знаменитости от дигиталния вампирски канал, наречено Наживо с неживи. Отхвърлям присъдата. Извика Корки, обръщайки се да хване вратата, преди да се е затворила. Ще отнеса въпроса до Върховния сборищен съд. Решението ми е окончателно, гласът на Роман звучеше твърд, но отекчен. Ще чуеш за това в шоуто ми. Чак сега Корки забеляза Ванда. Ти? Какво правиш тук? Ванда трепна, когато операторът обърна камерата си към нея. По дяволите? Сега щеше да свърши в шоуто на Корки. Усмихна се колебливо към камерата. Здравейте, приятели вампири. Отивам на събранието на сборището. Винаги ги посещавам. Това е наш обществен дълг, нали знаете? Стига с глупостите, отряза я Корки. Дошла си да злорадстваш. Но няма да сваля иска си срещу теб, без значение какво казва господаря на сборището. Ванда не спря да се усмихва за пред камерата. Не може ли всички просто да се разбираме? Трябваше да помислиш за това, преди да ме нападнеш. Изпищя Корки. Вярно. Инцидентът от миналия декември в клуба. Ванда бе прилетяла над масата, опитвайки се да удуши Корки Карант. След цялата бъркотия, която бе последвала, тази малка злополука беше изглеждала незначителна. Беше я подминала като поредното дребно спречкване. Ванда бе имала много такива през годините. Обърна се към камерата с издаващо много чувства и изражение. Това бе ужасно недоразумение, но всички ние може да сме благодарни, че нашата мила Корки не пострада от него. Гласът ѝ е все така силен и пронизващ, както винаги. Репортерката изсумтя и направи рязко движение, даващо сигнал на оператора да спре да записва. Тя се наведе по-близо и сниши глас. Нищо между нас не е приключило, кучко. Имам много власт във вампирския свят и ще те съсипя. Корки се спусна по коридора, а операторът подтичваше след нея. Хубав ден! Извика и Ванда. Тя се обърна, за да влезе в залата, и забеляза колко тихо беше. Всички я зяпаха. Страхотно! Станаха свидетели на малката и сцена с Корки. Шепотът започна. Ванда вдигна брадичка. Установи, че присъстват около 30 вампира. Повечето бяха мъже. Архаичният вампирски свят все още се ръководеше главно от мъже. Арогантни, скучни стари мъже, които не одобряваха нощния и клуб, където мъжете вампири се събличаха. Забеляза киселите изражения върху лицата им. Очевидно също така не им се нравеше лилавият и прилепнал гъщеризон или късата и штръкнала коса с същия цвят. В цялата зала забеляза само едно приятелско и усмихнато лице, Грегори. За нещастие, той седеше на първия ред. Тя стегна към шика около кръста си и тръгна по централната пътека.
Роман Драганести седеше на големия стол на господаря върху подиума. В миналото господаря на сборището седеше сам, но сега имаше промени. От двете страни на стола на Роман имаше по един по-малък. Жена му Шана се бе настанила от лявата му страна, а свещеникът, отец Андрю, седеше от дясно. Те очевидно бяха главните му съветници. И двамата бяха смъртни. Накъде отиваше вампирският свят? Защо Роман бе дал такава власт на тези двама смъртни в свят, в който те не принадлежат? С възмутено повтене Ванда седна до Грегори. Роман отрази присъствието и с царствено кимане. Ванда му се намръщи в отговор. Седящ на маса близо до подиума, Ласло Вестод разкаше бележки с писалка върху антично изглеждащ пергамент. Той бе химик в Роматех, но също така притежаваше и престижната длъжност на секретар на сборището. Ванда завъртя очи. Той спокойно можеше да използва перо и мастилница или може би папирус и парче въглен. Господи, дайте на горкия мъж един лаптоп, измърмори тя на Грегори. Има един, прошепна и той. Но на тези срещи предпочитат да се придържат към традицията. Тези срещи са цяло посмешище, измърмори Ванда. Предполагаше, че Ласло все още записва решението, което бе разстроило Корки. Какво стана с Корки? Добри новини за теб, прошепна Грегори. Роман отхвърли иска и срещу теб. Време беше. Очевидно не съм наранила гърлото й. Тогава Корки настоя, че единственото честно решение би било Роман да свали съдебния процес срещу нея, но той отказа. Какъв процес? Попита Ванда. Не си ли чула? Известният модел Симон съди Корки. Помниш ли, че наех Симон за Фангерсайз, ДВД-ТО с упражнения за зъбите? Корки обяви в предаването си, че Симон използва изкуствени зъби. Ванда избухна в смях, гласът и проехтя в тихата зала. Дозина мъже ли изшъткаха. Ласло изпусна писалката си и я погледна изплашено. След това хвърли поглед към Роман. Ванда млъкна насред смеха си и прочисти гърлото си. Подяволите! Тези стари вампири трябваше да извадят бастуните от задниците си. Тя отвори уста да каже точно това, но Грегори докосна ръката й. Не дай, прошепна й. Не го заговаряй, ако той не се е обърнал пръв към теб. Ласло, започна тихо Роман. Да, сър. Секретарят на сборището се заигра с едно от копчетата на лабораторната си престилка. След като Ванда Барковски най-накрая пристигна, нека продължим с останалите дела срещу нея. Останалите дела? В множествено число. Тя се огледа наоколо разтревожена. Жената на Романи се усмихна съчувствено. Във Ванда се разрази гняв и тя стисна юмруци. Не се нуждаеше от ничие съчувствие. По дяволите, тя бе жилава. Ласло порови изкупчи на листа и извади един от тях, а след това още един и още един. Три листа. Гневът ти се разпали неимоверно. Ласло я погледна нервно, след това продължи. Срещу Ванда Барковски има повдигнати три обвинения. Първото е неоснователно освобождаване от работа, допринесло за загубата на средства и душевна травма. Второто обвинение, безразсъдно отнасяне към работната среда, довело до леко нараняване и душевна травма. Третото обвинение, нападение с смъртоносно оръжие, довело до физическо нараняване и душевна травма. Ванда скочи на крака. Това са пълни глупости. Кой ме съди? Почервенялото и от гняв лице огледа залата. Къде сте задници? Ще ви покажа какво е душевна травма. Моля те, седни, тихо каза Роман. Имам право да се срещна с обвинителите си. Забеляза трима бивши служители, привели се на задния ред. Ето къде сте, копелета? Ванда, седни. Нареди Роман. Тя се обърна, за да го погледне. По дяволите, той я познаваше от 1950 и вярваше на глупостите на тези мрънкащи размирници. Посочи го с пръст. Ти. Ахна, когато Грегори я хвана за ръката и я дръпна да седне на мястото си. Той я погледна предупредително. Ванда пое рязко въздух. Добре. Трябваше да се успокои. Какво пледирате, госпожице Барковски? Попита Роман. Тя сключи ръце, докато кокълчетата й не побеляха. Невинна. Не сте уволнили първия ищец. Роман погледна към Ласло. Името му. Ласло огледа първия лист, след това дръпна нервно едно от копчетата си. Той иска да се обръщаме към него с сценичното му име, Джемстоун Звезда. Звезда скъпоценни камън Янго. С. Б. П. Р.
Из стаята се разнесе кикот, след това рязко спря, когато Роман прочисти гърлото си. Госпожице Барковски, уволнихте ли господин Стоунс? Да, но имах основание. Не, нямаше. От дъното на залата се чу сприха в глас. Бях най-добрият ти танцор. Нямаше причина да ме уволняваш. Ванда погледна към Джем. Опитваше се да си продадеш услугите. Аз притежавам Денс Клуб, а не бордели. Дамите се молеха за мен, възпротиви се Джем. И вие сте им вземали пари? Попита Роман. Джем изсумтя. Разбира се. Заслужавам си го. Аз съм най-добрият. Роман не изглеждаше впечатлен. Първото обвинение е отхвърлено. Какво? Изкрещя Джем. Но аз се нуждая от работата си. Как ще изкарвам прехраната си? Роман свира мене. Изглежда, че вече сте започнали новата си кариера. Може да напуснете. Джем измърмори някакво проклятие, докато излизаше. Ванда усети леко облегчение. Един обвинител по-малко, оставаха още двама. Второто обвинение. Роман попита Ласло. Да, сър, секретарят се зарови в листите. Безразсъдно отнасяне към работната среда. Този ищец също иска да се обръщаме към него с сценичното му име. Ласло се заигра с едно от копчетата на престилката си. Питър Велики, принц на Пекър Звезда. Копчето се откъсна и се търкулна по масата. Звезда Пенис, вулгарно Анго. С. Б. П. Р. Съпругата на Роман прикри устата си. Звукът от кикот се разнесе из залата. Дори свещеникът се усмихваше. Грегори се наведе към Ванда и прошепна високо. Колко от чичковите червено-тиквеничковчета отнесе принцът на Пекърс? Ванда изсумтя и го удари с лакът в ребрата. Роман погледна нагоре с изражение, сякаш бе изкаран от нерви и питаше Господ защо аз. Успокои изражението си и погледна сериозно тълпата. Тук ли е господин? Принц? Да. Изправи се един висок мъж от задния ред. Той отметна дългата си руса коса през едното рамо. Аз съм принцът на Пекърс. Наранили сте се на работното си място? Попита Роман. Да, продължи да говори Питър с фъфлещия си глас. Танцувах, когато се подхлъзнах в една лаква с вода. Той искаше водата, прекъсна го Ванда. Питър пожела да дръпне една верига и 30 литра вода да се изсипят върху него. Вие сте поискали водата? Попита Роман. Да, малките капчици вода блестяха по голата ми кожа. Изглеждах невероятно красив. Щом казвате? Измърмори Роман. И тогава се подхлъзнахте. Да, беше ужасно. Паднах на нофа си и го вчупих. Счупили сте. Какво? Попита Роман. Носа си, обясни Ванда. Но ние го оправихме и сега изглежда доста добре. Не е тафа. Питър сложи ръце на бедрата си. Сега главът ми има ужасно носов осфучене и всички ми се смеят. Залата се изпълни с смях. Виждате ли? Питър избърса сълзящите си очи. Смеят ми се. Страдам от емоционална травма. Роман въздъхна. Господин принц, инцидентът, който сте претърпели, наистина е ужасен, но не виждам как може да държите госпожица Барковски отговорна, при положение, че сам сте поискали водата. Питър скръсти ръце и се намръщи. Тя трябваше да ме защити. Оправих носа ти и те освободих за останалата част от нощта, каза Ванда. Ти си този, който напусна. Питър се намуси. Искам си работата обратно. Това устройва ли те? Попита я Роман. Да, винаги съм била доволна от работата на Питър. Добре, кимна Роман. Ще го назначиш обратно и ще прекратим и втория иск. Ласло, последното обвинение, ако обичаш? Да, сър, химикът отново се зарови из документите. Нападение с смъртоносно оръжие. Ищецът се подвизава под името Макс Мега члена. Ласло отскубна още едно копче от престилката си. Роман се огледа из залата. Господин Мега член, ще опишете ли инцидента? Инцидент, задника ми. Макс скочи от мястото си. Тя направи 7 сантиметрова дупка в гърдите ми. Ако бе оцелила сърцето ми, щях да изчезна на място. Грешката е моя, измърмори Ванда. Имам лош мерник. Значи признавате, че сте наранила този мъж? Попита Роман. Той ме наричаше с обидни имена пред служителите ми, обясни Ванда. Не можех да го оставя да му се размине. Роман се намръщи. Вярвам,
че да го уволните, би било по-разумно решение, отколкото да го намушкате. Тя наистина ме уволни. Извика Макс. Кучката каза, че съм некадърен танцор, а това са пълни глупости. Ти си скъпан танцор. Ванда се обърна към Роман. Той танцуваше с 5 метров питон, който избяга и се уви около една от клиентките ми. Тя трябваше да се телепортира, преди да я смачка. Казах на Макс да си взема змията и да хваща пътя. Роман кимна. Логично решение. Но кучката ме нападна. Извика Макс. Чак след като ти ме нападна вербално. Отвърна му Ванда. С какво го нападна? Попита Роман. Нямаше да го доближа, докато държеше проклетата змия, затова грабнах една от обувките си и го замерих с нея, Ванда свира мене. Явно съм я хвърлила доста силно, защото токчето се заби в гърдите му. Тя едва не ме уби. Извика Макс. А вие едва не сте убили клиент с змията си, напомни му Роман. Раната ви излекува ли се по време на мъртвешкия ви сън? Е, да, но това не й позволява да ме напада. Роман почука с пръсти върху облегалката на стола си. Няма да отсъдя за виновна жена, която се е защитавала от вербално атакуващ я мъж. Да. Ванда удари си умругва въздуха. Не съм приключил. Роман я погледна сурово. Начинът ти на самозащита е бил неподходящ. Сигурен съм, че имате някаква охрана, която е можела да отведе господин мегачлен от мястото. Ванда свира мене. Тя наистина имаше огромен охранител. Това е третият път, откакто отворихте клуба, в който сте привиквана тук, заради неподходящо насилствено поведение, продължи Роман. Накратко, госпожице Барковски, имате проблем с гнева си. Да, извика Макс. Тя е откачена кучка. Достатъчно. Предупреди Роман бившия танцор. Отхвърлям всички обвинения при условието, че госпожица Барковски ще премине курс за справяне с гнева. Ванда се намръщи. Не отново. Това са глупости, обади се Макс. Кучката ми е длъжница. Настоявам да ме компенсира за травмата, която претърпях. Ей, сега ще те компенсирам, размаха Ванда и умрук към него. Нека се срещнем на паркинга. Ванда, достатъчно? Скарай се, Роман. Тя го изгледа кръвнишки. Показваш сериозна липса на контрол, тихо каза той. Очевидно един курс за справяне с гнева не ти е бил достатъчен. Да, провалила се е с справянето с гнева. Присмя се Макс. Само почакай, кучко. Ще ти намеря нещо, за което да се разгневиш. Официално сте под ограничителна заповед, каза Роман на бившия танцор. Ще стоите на страна от госпожица Барковски или ще платите глоба от 5000 долара. Какво? Макс изглеждаше ужасно. Какво направих? Ласло, извикай охраната, за да изведат господин мегачлен, нареди Роман. Да, сър. Химикът натисна един бутон на бюрото си. Добре де, добре, тръгвам си, Макс излезе от залата. Третото обвинение е отхвърлено, обяви Роман, и госпожица Барковски се съгласи да премине през втори курс за справяне с гнева. Ванда стисна зъби при звука от забавление, носещ се из залата. Не си спомням да съм се съгласявала с нещо. Ще присъстваш, отвърна и Роман сериозно. Отец Андрю благородно предложи отново услугите си. Ванда изстена вътрешно. Смъртният свещеник бе мил стар мъж, но си нямаше идея през какво беше преминала тя през дългия си живот. И наистина нямаше желание да му разказва. Или пък на някой друг. Отец Андрю и се усмихна. Очаквам с нетърпение да те опозная по-добре, дете мое. Ванда скръсти ръце. Все тая. Ще ни трябва доброволец, който да й бъде наставник, заяви отец Андрю. Шушукането из залата мигновено спря. Пълна тишина. Страхотно. Със свръхразвития си слух, Ванда можеше да чуе песента на щурците извън ароматех. Усети как по врата й плъзва топлина. Никой не искаше да има нищо общо с нея. Не ми трябва наставник. Убеден съм, че ти е необходим, настоя отец Андрю. Още тишина. Ванда се обърна към Грегори. Хайде де, изсъска му тя. Миналият път ти бях наставник, прошепна Грегори. Очевидно не съм бил много добър в това. Ласло. Попита Ванда. Ниският учен подскочи от стола си и още едно копче изхвърча от престилката му. През Ванда се разнесе гняв и тя се обърна към Роман. Няма да намериш никой тук, готов да ме наставлява. Те са група страхливци.
Тя намести камшика около кръста си. И се прави. Трябва да се страхуват от мен. Ако някой от тях дръзне да ме порицава, ще му откъсна главата. Колективно ахване се разнесе през залата. Романи отвърна тъжно. Не мисля, че встъпваш в това начинание с правилното отношение. Тя повдигна брадичка. Имам достатъчно отговорно отношение. Роман въздъхна. Няма ли никой тук, който? Аз ще го направя, предложи Шана. Ванда трепна. Жената на Роман. Тя не можеше да признае греховете си на сладката, малка, винаги правеща добрини, Шана, драга Нести. Роман се обърна и се заговори тихо с жена си. Свръх слухът на Ванда долови по-голямата част от разговора. Шана имаше 2-годишен син и 9-седмична дъщеря, за които да се грижи. Да наблюдава Ванда, щеше да я натовари прекалено много. Гневът и отново се разгоря. Тя не се нуждаеше от проклета гледачка. И със сигурност нямаше нужда от съжалението на Шана. Забрави го. Тук няма да намериш никой, който е готов да ме наставлява. Никой от тези мъже няма топки, за да се занимава с мен. Аз ще го направя. От задния край на залата се дочу дълбок глас. Ванда ахна. Разпозна гласа мигновено, но въпреки това трябваше да се обърне, за да е напълно сигурна, че той наистина е там. По дяволите, изглеждаше по-добре от всякога. Винаги бе висок, но раменете му изглеждаха по-широки, отколкото ги помнеше. В гъстата му кестенява коса блестяха червени и златни кичури. Очите му. Очите му винаги я бяха оставяли без дъх, бледо, ледено синьо, което някак успяваше да излъчва топлина. Аз ще и бъда наставник, каза Фил и тръгна надолу по главната пътека. Господи, не. Тя не можеше да разкрие душата си пред Фил. Беше споделила доста с Грегори, когато той и бе наставник, но мъжът и беше като по-малък брат. Фил никога не би могъл да и бъде като брат. Не, попита Иън. Иън ще го направи. Роман се намръщи. Иън и съпругата му все още са на медения си месец. Ох, вярно. Иън и беше казал, че ще отсъстват цели 3 месеца. Двамата стони щяха да се върнат чак в средата на август. Тогава попита и Памела или Коралии. Роман я погледна колебливо. Не мога да си представя нито една от двете да е способна да се справи с теб. По дяволите, това унижение и беше достатъчно. Никой не може да се справи с мен. Не се нуждая от проклет наставник. Роман я пренебрегна и се обърна към Фил. Благодаря ти, че предложи услугите си. Не го приемам. Извика Ванда. Фил я погледна предизвикателно. Да не предпочиташ някой от останалите доброволци. Тя му се намръщи. Ще ти вгорча живота. Той повдигна вежда. Измисли нещо ново. Ванда примигна. Правила го и преди. Как? Винаги е била мила с него. Забеляза веселите погледи на тълпата. По дяволите, те се наслаждаваха на това. Роман прочисти гърлото си. Фил, разбираш ли отговорностите, които идват с наставничеството? Да, отвърна той. Мога да го направя. Много добре, усмихна му се Роман благодарно. Работата е твоя. Благодаря ти. Ласло, запиши го. Да, сър. Химикът написа нещо в пергамента си. Чакайте малко. Ванда тръгна с бойна стъпка към Фил. Ти не можеш да направиш това. Не съм се съгласила. Ела. Той посочи с глава към вратата и тръгна по пътеката навън от залата. Ванда остана с отворена уста. Какво, по дяволите, си мислеше, че прави той, давайки и заповеди? Макар че трябваше да признае, че отзад изглеждаше много добре. Тя се огледа наоколо и забеляза, че другите вампири я наблюдават любопитно. Е, Фил може и да бе прав и не беше нужно да обсъждат това фиаско пред публика. Тя излезе през вратата и го забеляза в другия край на коридора, облегнат на стената с скръстени ръце. Той винаги бе имал доста големи мускули за един смъртен. Виж, това е грешка. Ти си смъртен. Не можеш да се справиш с един вампир. Накарах те да излезеш от залата, нали? Гневът ти избухна. Само, защото не исках да те засрамвам пред всички, докато ти сритвам задника. Устните му се извиха. Опитай се. Тя пристъпи по-близо до него. Яла съм смъртни като теб на закуска. Усмивката му стана по-голяма. Щастливи копелета. Тя отстъпи назад, повтейки от раздразнение. Фил, това е лудост. Не можеш просто да ме насилиш да те приема. Нещо горещо пламна в очите му.
Погледът му се спусна по краката й, после се върна на лицето й. Съкровище, никакво насилие няма да е необходимо. Ванда преглътна трудно. Той да не си мислеше, че ще може да я съблазни. Вярно, че бе флиртувала с него в миналото, но това не беше нищо повече от малко безобидно забавление. Не можеше действително да се сближи с Фил. Не можеше да отвори пред него ковчега, в който държеше кошмарите си. По дяволите, тя не отваряше тази врата дори пред себе си. Ванда отстъпи още една крачка назад. Не. За миг в очите му блесна съчувствие, преди да станат сурови и леденосини. Всички ние имаме свой вътрешен звяр, Ванда. Време е да застанеш лице в лице с своя. Никога, прошепна тя и се телепортира. Глава 2. Това мина страхотно. Фил се намръщи на мястото, където Ванда изчезна. Ароматът ѝ се носеше във въздуха, нещо сладко и цветно като жасмин. Той предполагаше, че идва от гела, който използва, за да изправи косата си, но вероятно никога нямаше да се доближи достатъчно, за да разбере. Тя бе буйна като дива котка, съскаше и показваше ногтите си на всеки, който се приближи до нея. Дори само това я правеше интригуваща. Като прибавиш и боленосните сиви очи, сладките устни, порцелановата кожа и божествените извивки, се получаваше жена, която може да унищожи един мъж, без да го докосне с пръст или с зъб. Съблазняваш, след това отблъскваш. В продължение на 5 дълги години, докато работеше като част от охраната на градската къща на Роман, тя му причиняваше това. Невинно флиртуване, така го наричаше, когато шефът му Конъри се караше. Никога не е било флиртуване. Нито пък невинно. Беше си мъчение. Фил винаги се бе държал на благоприлично разстояние. Благоприлично, помисли си той, изсумтявайки. Това просто означаваше, че точеше лиги по нея, щом бе насаме. Когато бе напуснала къщата на Роман преди 3 години, той се опита да я забрави и да продължи с живота си. За нещастие, да я види тази вечер, бе отприщило нежелана страст, потискана с години. Всичките спомени го нападнаха. Спомени за подмамващи погледи, флиртуване, леки докосвания по ръцете и гърдите му. Господ да му е на помощ, но той все още я искаше. Желаеше я страстно. Този път щеше да е различно. Вече не й беше пазач. Нека сега да опита своето невинно флиртуване с него. Няколко отрасквания от ногтите и няма да го оплашат и накарат да избяга. Той затвори очи, представяйки си нежното и голо тяло под своето и неподправените й експлозивни емоции, изригващи в безумието на страстта. Да, това бе най-добрият начин да я излекува от проблемите и с гнева. Щеше да превърне ревящия тигър в малко гушкащо се коте. Тя щеше да е толкова дива и сладка. Някъде се затвори врата и Фил отвори рязко очи. Мамка му внимателно се въздържа да не погледне надолу към издутината в панталоните си. Отец Андрю, радвам се да ви видя отново. Господин Джонс, протегна му ръка свещеникът. Той се здрави с него. Наричайте ме Фил. Фил, тогава. Благодаря ти, че се съгласи да станеш наставник на Ванда. Радвам се да помогна. Как можеше да й откаже? Тя изглеждаше толкова свирепа и предизвикателна, когато никой не се съгласи да й стане наставник. Само той ли можеше да види колко бе отчаяна да прикрие болката от отхвърлянето? И преди се опитах да й помогна, каза отец Андрю, но очевидно не съм успял да пробия твърдата й броня. Надявам се, че ще имаш по-голям успех от мен. Ще направя всичко по силите ми. Мигновено в съзнанието му изникна образ на същата тази броня, падаща и разкриваща нежна гола кожа, но той бързо прогони картината. Не можеше да си позволи издутината в панталоните му да стане по-голяма. Вярвам, че гневът ти прикрива голяма емоционална болка, продължи свещеникът. Горкото момиче има голяма нужда от нашата доброта и съчувствие. Сега Фил се почувства като истинско псе, което бе доста близо до истината. Искам да науча нещо повече за теб, ако не възразяваш, отец Андрю го огледа любопитно. От колко време работиш за McKay Security and Investigations? 8 години. Присъединих се, когато бях второкурсник в Нью-Йоркския университет. Назначиха ме в къщата на Роман. Каква специалност? Психология. Психология на животните. Ах, искал си да вникнеш по-добре във вида си? Фил изгледа остро свещеника. Знаете за мен, че си човек-овълк. Да. Фил трепна. Върколак е правилният термин. Или ликан. Извини ме.
Разбира се, намирам вида ви за пленителен. Разбира се, отвърна Фил сухо. И това бе точната причина, поради която неговият вид искаше да остане скрит. Любопитните като отец Андрю, щяха да го обсипят с въпроси. Гневните щяха да искат да го убият. Учените щяха да го изучават и да му правят дисекция, а правителството щеше да иска да го използва като оръжие. Цената да бъдеш пленителен, бе прекалено висока. Отец Андрю извади чифт очила за четене от джоба на палтото си и ги сложи. Вярвам, че двойствената ти природа те поставя в уникална позиция, за да помогнеш на Ванда да се научи да контролира буйните си чувства. Защото съм животно. Фил започваше да намира този разговор за досаден. Точно. Вярвам, че всички ние имаме качества, с които се борим. И тъй като твоята борба трябва да е била по-осезаема, вероятно си развил по-практичен подход към това да имаш контрол. Имате предвид, че съм се научил да укротявам звяра. Свещеникът го наблюдаваше над рамката на очилата си. Така ли е? Фил отвърна на погледа на мъжа, без да помръдне и мускул. Той наистина притежаваше контрол над звяра в себе си, не че това бе работа на някой друг. Тогава осъзна какво правеше хитрият свещеник. Проверявате ме, нали? Искате да се уверите, че мога да контролирам собствения си гняв, преди да се захвана с Ванда. Отец Андрю имаше благоприличието да изглежда засрамен. Прости ми, синко. Но наистина трябваше да съм сигурен. Страхувам се, че Ванда ще изпита контрола ти до крайни граници. Тя ще се бори с всяка стъпка по пътя. Мога да се справя с нея, Фил усети растящо любопитство към свещеника. Защо ви е грижа какво ще се случи с нея? Или с някой от другите вампири? Защо сте свещеник на неживите? Изчервяването на отеца стигна чак до сребърната коса над челото му. Ценя всички същества, които са били сътворени от Създателя. Но те със сигурност са правили неща, които да ви накарат да се потресете. Исус е разделил хляба с избирник и блудница. Щастлив съм да следвам неговия пример. Устата на Фил трепна. С други думи, с вампирите сте открили крайните грешници. Сигурно сте във възторг. Всеки се нуждае да знае, че е Божие дете. Мога да добавя, че това се отнася и до шейпшифтър. Той извади малък календар-бележник от джоба си. Сега искам да планираме среща с двама ви с Ванда. Може да се нуждая от помощта ти, за да подсигурим присъствието й. Няма проблем. Това определено щеше да е проблем. Фил знаеше от часовете си по психология, че не можеш да наложиш терапия на някой. Човек не можеше да се промени, освен ако сам не поиска това, а Ванда не желаеше. Добре, отец Андрю извади един малък химикал от гърба на календара. Нека видим. Имам среща за молитва утре вечер. Консултации в четвъртък. Петък вечер е партито за годежа на Джоки Лара. Нека го направим тогава. Свещеникът погледна към него. По време на партито. Защо не? Можем да се измъкнем в някоя от залите за конференции за 15 минути или малко повече. Това е най-добрият начин да накараме Ванда да съдейства. Тя ще познава почти всички, които ще присъстват, така че едва ли ще направи сцена пред тях. Гордостта е по-голяма от гнева. Може просто да откаже да присъства на партито. Фил свира мене. Тогава няма да й казваме какво планираме. Млади човече, това не е начинът, по който обикновено върши работата си. Ванда не е обичайният ви клиент. Отец Андрю трепна. Това е така, но консултациите трябва да са базирани на истината. Как ще ни се довери някога, ако прибягваме до трикове? Ако попитате любезно, тя ще откаже. Мислете за това като за интервенция. Отец Андрю се намръщи, докато обмисляше предложението. След това, въздишайки, записа срещата в календара си. Добре, ще пробваме по твоя начин. Но не мога да кажа, че се чувствам добре заради този хитър ход. Какво ще стане, ако предизвика голям изблик на гняв? Тогава ще й помогнем да се научи как да го контролира. Това е целият смисъл, нали? Отец Андрю кимна бавно. Значи, не се страхуваш от гнева й. Това може и да е хубаво нещо, той прибра календара в джоба на сакото си. Може би там сгрешихме двамата с Грегори първия път. Аз й показвах релаксиращи упражнения, а Грегори се опитваше да поддържа нещата много спокойни. Фил поклати глава. Трябва да погледнеш звяра в очите, за да може да го опитумиш. Повярвайте ми, знам това.
Разбирам какво имаш предвид, отец Андрю подаде ръка. Благодаря ти, Фил. Мъжът се здрави със свещеника. Пак заповядайте. Отец Андрю се запъти обратно към залата за съвещания, но се спря на вратата. Има още едно нещо. Аз. Колебая се дори да го спомена. Ти вероятно вече знаеш за правилата относно настойничеството и като се има предвид, че вие двамата сте от съвсем различни видове. Какво имате предвид, отче? Попита Фил. Свещеникът свали очилата си и ги прибра в джоба си. Сигурен съм, че няма нужда да го чуваш, но един настойник никога не трябва да става прекалено обвързан с клиента си. Мамка му. Фил внимаваше много да не покаже никаква емоция, въпреки че вътрешно виеше. Плана отиде по дяволите. До тук с превръщането на гнева на Ванда в прекрасна експлозия от страст. Той трябваше да се насочи към план Б. Нямаше план Б. Мислите му изобщо не бяха излизали от спалнята. Свещеникът бе прав. Той беше животно. Отец Андрю се усмихна извинително. Сигурен съм, че това няма да бъде проблем за теб. Вече си показал, че можеш да спазваш това правило, докато си бил охрана на Ванда. Ще се видим в петък, каза той и влезе в залата. Фил се вгледа в затворените двойни врати. Отново, мамка му. Ето че отново бе обхванат от страст по една красива вампирка. И тя отново бе забранена. Ръцете му се свиха в юмруци. Сега бе Алфа Вълк, един от най-могъщите свръхестествени същества на Земята. Ако искаше някоя жена, никой свещеник нямаше да го спре. Никоята по правило нямаше да застане на пътя му. Той винаги беше чувствал връзка с Ванда. Тя никога не бе пасвала в харема на Роман, както той не се бе вписал в глутницата на баща си. Докато другите момичета от харема се суетяха, опитвайки се да привлекат вниманието на Роман, Ванда още от самото начало бе дала да се разбере, че тя не отговаря пред никого. Беше самотница като него. Въздишайки, Фил тръгна надолу по коридора. Отец Андрю беше прав. Тя се нуждаеше от разбирането и състраданието му. За нещастие, най-силните му чувства към нея в момента бяха страст и гняв. Той беше умиращ от глад 19 годишен студент, отчаяно опитвайки се да си проправи път в колежа, когато Конър го бе наел. Би се примирил с всичко, ако това му помогнеше да запази работата си, която бе добре платена и вървеше с безплатна стая и храна, позволяваща му да завърши образованието си. Беше се примирявал с много. И всичко идваше от Ванда. В продължение на 5 дълги години тя го тормозеше със своето невинно флиртуване. Фил се бе постарал да не й обръща внимание. Вампирите му бяха приятели, даже повече като семейство, след като баща му се бе отказал от него, когато бе 18 годишен. Нямаше връщане назад. Из времето беше научил колко ценен е за вампирите в борбата им срещу бунтовниците. Той защитаваше не само приятелите си вампири, но и целия свят. Прокара картата си през вратата на офиса на охраната и постави длан върху сензора за отпечатъци. Имаше нови мерки за сигурност, напомнящи му в колко голям проблем се бяха превърнали бунтовниците през последните години. Индикаторът светна в зелено и вратата се отключи, позволявайки му да влезе в офиса. Хауърд Бар, началникът на дневната охрана, седеше зад бюрото и наблюдаваше стената с монитори, свързани с охранителните камери. Заради съвещанието на сборището Хауърд работеше до късно. Пред бюрото бе седнал Финиас МакКинли, млад чернокож вампир от Бронкс. По-рано, когато Фил пристигна, мъжът бе на обиколка, затова не го бе видял. Какво става, Вълчо? Финиас се изправи и вдигна ръка за поздрав. Дай една космата лапа. Фил перна ръката му. Как са нещата, доктор Фанг? Не мога да се оплача, отвърна Финиас. Искаш ли поничка? Хауърд бутна кутията през бюрото. Не, благодаря ти. Фил поклати глава, усмихнат. Хауърд Бар винаги имаше кутия с понички под ръка и сякаш никога не качваше килограми. Сигурно имаше нещо общо с метаболизма му на мечка. Финиас седна обратно в стола си. Е, тук ли те разпределиха сега? Да. Фил се радваше да бъде отново в Нью-Йорк, където можеше да е по-полезен във войната с бунтовниците. Беше дошъл по-рано през лятото, за да помогне на друг служител на McKay Security and Investigations, Джак, да спаси годеницата си, която бе отвлечена от бунтовниците. През последната година официалното назначение на Фил беше в Тексас, където бе работил в охраната на господаря на сборище и прочут моден дизайнер, Жан-Люк Ешарп.
Трябваше да се върна при Жан-Люк за няколко дни, за да се погрижа за един проблем. Какъв проблем? Попита Финиас. Да нямаш бълхи, човече. Измислили са каишки за това, да знаеш. Хауърд се подсмихна. Фил ги изгледа с безразличие. Не бяха бълхи. Беше Били. Били. Хауърд си избра една от поничките. Това не е ли новият охранител от дневната смяна на Жан-Люк? Да. Той беше местният шериф, обясни Фил, но напусна, за да може да работи за Маккей. Имах малък проблем с обучението му. Беше ми малко ядосен. Финиас изсумтя. Ами ти го хапа. Той пръв стреля по мен, измърмори Фил. Финиас се ухили. Гледаше го странно. Е, какъв е бил проблемът с Били? Попита Хауърд, дъвчайки поничката си. Не му ли харесва да е върколак? Отначало беше шокиран, започна Фил. Сигурен съм в това, Хауърд лапна и последното парче от поничката си. За тези, които са станали шейпшифтери като възрастни, може да е доста трудно. За тези от нас, които са родени в такива семейства, е много по-лесно. Финиас се изхили. Значи, ти имаш мама Мецана и татко Мецан? Кашата ти твърде топла или прекалено студена беше? Беше идеална, Хауърд се усмихна, облизвайки захарта от пръстите си. Е, какво стана с Били? След като го заведох на първия му лов, изглеждаше добре, отвърна Фил. Беше въодушевен от по-голямата сила, свръхсетивата и много по-дългата продължителност на живот. Всичко беше наред до преди две седмици, когато приятелката на Били го заряза и той реши, че животът му е съсипан. Ей, аз си спомням приятелката му. Тя беше секси. Финиас стана. Имаш ли номера й? Тя може да се нуждае от малко утеха от любовния доктор, ако се сещаш какво имам предвид. Фил изсумтя. Ако е отхвърлила върколак, вероятно ще отхвърли и вампир. Лично аз не вярвам, че би останала с Били дори ако не ставаше космат при пълнолуние. Тя е свикнала да е прочут модел в Нью-Йорк и Париж. Животът в малък град в Тексас никога нямаше да й допадне. Казах това на Били, но той беше убеден, че животът му е приключил. Какво направи? Попита Хауърд. Фил се бе опитал да говори с Били, но младият върколак беше потънал в дълбока депресия, която здравият разум не можеше да достигне. Заведох го в Ню-Мексико. Имам стар приятел от племето Навахо в резервата там. Много стар. Много мъдър. Той ми бе помагал преди, затова реших, че може да помогне на Били. И наистина помогна. С какво ти помогна на теб? Попита Финиас. Помогна ми да направя едно духовно пътуване преди 6 месеца. Трудно е да се обясни. Кафявите очи на Финиас се разшириха. Напушил си се, нали? Какво пуши, човече? Фил кръстоса ръце. Предпочитам да не го обсъждаме. Финиас изсумтя. Яде от онези гъби, а? Сънува ли, че си огромна игуана? Хауърд се ухили, след това хвърли сериозен поглед към Фил. Мисля, че тогава е станал алфа. Яко, прошепна Финиас. Все още ли пазиш в тайна тази работа с алфата? Да. Фил пое дълбоко въздух. Къде отиде Конър? О, това бе много плавно, брат. Никога нямаше да забележим смяната на темата, Финиас посочи към мониторите. Конър прави обиколката си в момента. Фил огледа мониторите и забеляза размазано движение между дърветата на запад от паркинга. Конър се движеше с вампирска скорост. Бърсе. Като светкавицата звезда, човече, Финиас наклони глава. Мисля, че забавя. Трябва да е видял нещо. Звезда светкавицата да флаша името, споделено от няколко супергероя на DC Comics. Създаден е от писателя Гарнър Фокс и художника Хари Лампърт. Наричан червения бързак, светкавицата притежава супербързина, която включва способността да бяга и да се движи изключително бързо, да използва свръхчовешки рефлекси и да престъпва законите на физиката. Б. П. Р. Там, Хауърд посочи към друг монитор. Някой току-що се телепортира в двора. И тримата охранители се напрегнаха, готови да се впуснат в действие. Фил се отпусна. Това е Джак. Финиас се облегна назад в стола си. Сигурно точно се връща от Венеция. Хауърд си взе нова поничка. Вие двамата ще ходите ли на годежното му парти в петък? Аз да. Фил наблюдаваше мониторите. Конър се срещна с Джак в гората. Аз също, каза Финиас. Човече, забелязал ли си на колко от момчетата им излезе късметът?
Роман, Ангъс, Жан-Люк, Иън, а сега и Джок, всички те си хванаха секси мацки. Филми на зад масата, за да си напълни чаша с кафе от каната, която Хауърд държеше на бюфета. Радвам се за тях. Аз също, но къде, по дяволите, е моята секси мацка? Финиас се изправи и постави юмруци на бедрата си. Аз съм любовният доктор. Мацките трябва да се хвърлят върху мен. Хауърд бутна малка кутия към Фил. Захар. Фил поклати глава. Нищо от много дълго време, човече. Финиас се разхождаше из стаята. Минаха месеци, откакто не съм имал нещо сладичко. Хауърд предложи на Фил кутия с сметана. Мъжът поклати глава. Предпочитам го черно. И аз ги харесвам черни. Финиас изведнъж се спря. Но не съм с предразсъдъци, нали знаеш? Никога не съм пропуснал да скоча на една жена заради цвета на кожата или религията й. Любовният доктор никога не обръща гръб на една дама. Това е много спортсменско от твоя страна, Финиас. Фил отпи от кафето си. Той забеляза на мониторите, че Джок и Конър стигнаха до страничната врата. Конър прокара картата си и активира сензора за отпечатъци. Раменете на Финиас увиснаха. Просто не разбирам. Какво не разбираш? Хауърд си сипа чаша кафе, след това сипа огромно количество захар в нея. Всички женени вампири изглеждат наистина щастливи. Финиас поднови обиколката си. Само с една жена. Когато има толкова много мацки по света, как може да се задоволиш само с една? Тя трябва да е много специална. И от всички жени, които Фил бе срещнал в 27 годишния си живот, точно Ванда се появи в съзнанието му. Тя не носеше маската на безразличното превъзходство като останалите вампирки. Беше дръзка, страстна и болезнено откровена. Напълно открита. Беше го запленила още от самото начало. Мисля, че се нарича любов, каза Хауърд. Фил трепна. Не бих го нарекал така. Може би увлечение. Хауърд го погледна скептично. Не мислиш, че Джок обича Лара? Или Роман не обича Шана? Или... О, да, Фил осъзна, че е изгубил смисъла на разговора. Това определено е любов. Аз си мислех за... някой друг. Хауърд го погледна любопитно. Например, кой? Фил бе спасен от бръмчащ звук при вратата. Конър бе задействал системата отвън, отключвайки вратата. Двамата с Джок влязоха в офиса. Джок се усмихна и ги поздрави. Нали всички ще присъствате на годежното ми парти? Искам Лара да се чувства добре дошла във вампирския свят. Ще дойдем, каза Хауърд. Къде е Лара? Попита Фил. В апартамента си, отговори Джок. Първо я телепортирах там, за да може да си почине. Изтощена е от обикалянето из Венеция. Радвам се, че се върна. Конър седеше до бюрото с скръстени ръце. Фил също пристигна току-що, за това ще се радвам да ви информирам едновременно. Добре, Джок се подпря на другия край на бюрото. Хауърд седна зад бюрото, докато Финиас и Фил се настаниха на столовете пред него. Щом всички се съсредоточиха върху Конър, той започна. Най-новата информация гласи, че Касимир се е преместил в Северна Америка. Нямаме идея къде е разположил базата си, но знаем, че обича да посещава приятеля си Аполон в Мейн. Предполагаме, че не знае, че Аполон и Атина са убити. Фил отпи от кафето си. По-рано през юли той бе помогнал на Джак да спаси годеницата си Лара, която бе пленена от бунтовника Аполон, укриващ се в Мейн. Джак бе убил Аполон, докато Фил бе помогнал на Лара да убие Атина. Оставихме къщата празна. Повечето от смъртните бяха пратени у дома си сестрите умове. Какво стана с момичето, което поиска да запазим спомените й? Попита Джак. Тя е в училището на Шана, отвърна Конър. Ще бъде учителка там. Карлос ги охранява. Това, което искам да кажа, е, че там няма никой, който да предупреди Касимир да не ходи повече в Мейн. Затова Ангъс реши, че има голям шанс Касимир да се върне там. Поставили ли сме капан? Попита Джок. Да, усмихна се Конър. Ангъс пристигна там преди две седмици, за да направи точно това. С него са екип от седмина. Трябва да са достатъчно, за да заловят Касимир. Фил усети лека завист. Би се радвал на малко действие. Какви са заповедите ни? Ние оставаме тук, обясни Конър. Роматех все още е главната цел. Ако Касимир реши да си отмъсти за клането в ДВК, знае, че винаги може да намери няколко врагове тук.
Трябва да сме особено внимателни по време на годежното парти, каза Джак. Да. Всички ще сме на смяна тази вечер. Някакви въпроси? Когато никой не се обади, Конър продължи. Добре. С малко късмет, Касимир ще бъде унищожен скоро и ще бъде избегната нова вампирска война. Джак погледна към монитора, на който се виждаше краят на срещата на сборището. Трябва да говоря с Шана относно партито. Ще се видим по-късно. Той забърза към вратата. Финиас, ще се убедиш ли, че всеки, присъстващ на срещата, си е тръгнал? Попита Конър. Не искаме никой да обикаля из сградата. Разбрано. Финиас се забърза към изхода. Хауърд, провери дали Шана и децата се нуждаят от превоз до вкъщи, нареди Конър. Да, сър. Хауърд се запъти към вратата. Фил, ти си свободен до края на нощта. Конър седна зад бюрото и се зарови из някакви документи. Радвам се, че се върна, момко. Аз също. Фил приключи с кафето си и върна празната чаша на бюфета. Като дневна охрана се очакваше от него да спи през нощта, за да застъпи на пост през деня. Обикновено спеше в градската къща на Роман в Горен Ист Сайд. Финиас и Джак щяха да се върнат там малко преди изгрев, за да изпаднат в мъртвешкия си сън. Лека нощ. Фил се запъти към вратата. Лека нощ. О, чудех се. Конър го изгледа любопитно. Видях на мониторите, че говореше с Ванда по-рано, преди да се телепортира. Фил се спря с ръка върху дръжката на вратата. Тя беше малко разстроена. Естествено, че е била разстроена. Трима от бившите и служители я съдеха. Знаеш ли какво е решил Роман? Той настоя тя да премине през още един курс за справяне с гнева. Конър изсумтя. Все едно това ще помогне. Откакто познавам Ванда, тя винаги е била гневна. Колко дълго е това? Попита Фил. Откакто Роман стана господар на сборището и наследи харема през 1950. Значи, вече е била част от харема? Трябва да се е присъединила към него, когато на власт е бил предишният господар. Да. Конър кимна. Защо се интересуваш толкова? Съгласих се да и бъда наставник. Конър повдигна вежди. Защо би направил това? Фил свира мене. Някой трябваше да го направи. Конър го изучаваше един миг, след това прехвърли поглед към мониторите. Оставила е колата си на паркинга. Фил хвърли поглед към монитора, показващ паркинга. Коя е нейната кола? Черният корвет. Ключовете са в мен. Сърцето на Фил трепна в гърдите му. Можеше да я види отново тази вечер. С радост ще я върна. Ако и трябва, може да се телепортира обратно за нея. Официално не си на работа. Но аз мога да я закарам на път към къщата на Роман, настоя Фил. Наистина нямам нищо против. Конър извади ключовете от спорана си. Вероятно е в клуба си. Знам къде е. Конър му подаде ключовете. Внимавай, момко. Фил изсумтя. Знам как да шофирам. Не говорех за колата. Знам какво правя. Конър се намръщи след него. Така разправяха всички. Глава 3. Въпреки че Фил знаеше за нощния клуб на Ванда, никога не беше влизал в него. Входът на Палави дяволи бе скрит в края на една тъмна алея, за да не могат неподозиращите смъртни да се натъкнат на мястото. Огромен охранител стоеше на пост пред тъмно-червена врата. Ноздрите му се свиха, когато подуши въздуха. Фил знаеше, че няма обичайната за смъртен миризма. Тъй като повечето вампири не знаеха за шейпшифтър, те не осъзнаваха значението на разликата в миризмата. Просто си мислеха, че е странно миришещ смъртен. Мястото е затворено, изръмжа пазачът. Разкарай се. Тук съм, за да се срещна с Ванда Барковски. Познаваш Ванда. Охранителят отново подуши въздуха и малките му очи се присвиха. Странна птица си. Нищо подобно, Фил показа картата си от McKay Security and Investigations, знаейки, че вампирът може да вижда в тъмното. Връщам колата на Ванда. Тя я остави в Роматех. Охранителят все още го наблюдаваше с подозрение. Все пак ще трябва да те претърся. Добре. Фил вдигна ръце на височината на раменете си, за да може вампирът да провери тъмносинята мориза и панталоните с цвят каки, униформата на McKay за служителите, които не носеха килт. Какво е това? Мъжът потупа джоба на панталона му. Верига. Сребърна. Охранителят отдръпна ръката си.
Поколеба се, след това попита. Не възнамеряваш да я използваш върху някой, нали? Не, усмихна се Фил, разбирайки затруднението на охранителя. Вампирът не можеше да конфискува веригата, без да се изгори. За щастие на Фил, среброто можеше да му навреди само вътрешно, като сребърни куршуми. Можеш да се обадиш на Конър Билканън Фроматех, ако искаш да ме провериш. Охранителят просто сви масивните си рамене. Просто ще те държа под око. Той отвори вратата. Влизай. Фил моментално бе атакуван от висока музика и червени и сини лазерни светлини, шарещи из обновения склад. Щом очите му се приспособиха, той забеляза, че сцената бе празна. Танцорите сигурно бяха в почивка. Група вампирки танцуваха на дансинга. Няколко вампира стояха на масите и пиеха кървава бира, върху която имаше розова пяна, докато гледаха как жените танцуват. Очите им се присвиха, когато го забелязаха. Конкуренция. Той огледа голямата зала, но не забеляза Ванда. Охранителят стоеше на вратата, наблюдавайки го. Той разпозна жената зад бара. Корали и Прайм Роуз, бивш член на харема на Роман Драганести. Тя бе сменила роклята си с кринолин на южна красавица с по-модерен туалет, прилепващи по бедрата и панталони и блестящо горнище, вързано зад врата. Тя го погледна отново, щом седна в един от столовете на бара. Фил, ти ли си това? Извика тя сред силната музика. Вси свети, не съм те виждала от векове. Здрасти, Корали. Изглеждаш страхотно. О, благодаря ти. Тя приметна дългата си руса коса през рамо, кикотейки се. Искаш ли нещо за пиене? Имаме няколко смъртни питиета като бира. Ще взема една. Той се изправи, за да може да извади портфейла от задния си джоб. Не, не. За сметка на заведението е. Тя го погледна с флиртуващ поглед, докато пълнеше чашата му. Вси свети, добре си пораснал през годините. Благодаря ти. Той седна отново на стола. Ванда тук ли е? Въздишайки, Корали и остави бирата пред него. Трябваше да се досетя, че си дошъл да видиш нея. Начинът, по който тя говореше за теб, милостиви Боже, бяхме скандализирани. Той едва не се задави с първата си глътка от бирата. Защо? Какво е казала? Какво не е казвала? Заявявам, че тя описваше всяка част от мъжествената ти физика като се почне от главата, та чак до петите, усмихна му се Корали и закачливо. Беше доста поетична, що се отнася до задника ти. Фил отпи още от бирата си. Корали и забърса бара, все още усмихвайки се. Винаги е твърдяла, че си падаш по нея. Ръката му се стегна около чашата. Така ли? Според Ванда, тя може да те накара да направиш всичко, което пожелае, като тренирано малко кутре. Той изпи последната глътка бира и тръшна чашата на бара. Къде е тя? Корали и посочи към няколко врати на задната стена. Първата е офиса ти. Благодаря. Фил стана от стола си. Не забравяй да почукаш, предупреди го Корали. Танцорите са там. Може да се получи неловко, ако просто нахлуеш. Той се скова. Защо? Какво прави с тях? Корали свира мене. Обичайното. Лично проверява костюмите и танцорите, преди да излязат на сцената. Качествен контрол, нали разбираш? Фил стисна челюсти. Не думай. О, така е. Веднъж влязох и Теренс подскачаше наоколо гол. Корали се изкикоти. Ванда му каза да си сложи един чорап. Разбирам, изръмжа Фил. Докато вървеше към офиса, музиката спря. С свръхразвития си слух той дочу гласа на Ванда през вратата. О, боже мой, Питър, огромен е! Не ме наричат Фринца на Пекърс на празно, похвали се мъжът. Не можеш да го пуснеш на сцената с това, протестира друг мъж. Ще ни направи да изглеждаме малки. Вие сте по-малки от мен, настоя Питър. Не сме. Извика трети мъж. Успокойте се. Гласът на Ванда прозвуча развълнувано. Питър, радвам се, че се върна да танцуваш за нас, но това е прекалено много. Трябва да разкараш няколко сантиметра. Не. Извика Питър. Няма да те оставя да го докоснеш. Не ми казвай какво мога да правя. Извика Ванда. Къде са ми ножиците? Питър изпищя като момиче, каквото можеше да стане скоро. Фил отвори рязко вратата и нахлу вътре. Ванда, спри. Не можеш да отрежеш.
Той се спря, изненадан да види Ванда, седяща зад бюрото си, а ножиците й позиционирани върху блестящ червен кълъв. Беше прашка. С дълъг напълнен като наденичка кълъв. Устата на Ванда остана отворена. Фил, какво правиш тук? Той се огледа из офиса, забелязвайки, че тримата стройни млади мъже бяха напълно облечени и го наблюдаваха с любопитство. Какво правиш ти, Ванда? Бузите й станаха розови, докато оставяше прашката на бюрото си. Провеждах бизнес съвещание. Ванда, прошепна един от танцьорите, няма ли да ни запознаеш с твоя млад и красив приятел? Разбира се, Теренс, каза Ванда през стиснати зъби. Това е Фил Джонс. Тя посочи към танцьорите. Бомбастичният Теренс, Фреди Пожарникара и Питър Велики. Помняте от срещата на сфорището, обади се Питър. Ти каза, че ще помогнеш на Ванда с нейния проблем с гнева. Аз нямам проблем с гнева. Ванда насочи ножиците към Питър, след това към Фил. И не се нуждая от помощта ти. Фил повдигна една вежда. Като твой наставник, предлагам да оставиш ножицата. Тя я удари върху бюрото. Ти не си мой наставник. Теренс му се усмихна. Можеш да станеш мой наставник. Ванда изстена. Фил, опитваме се да проведем среща за костюмите. Тя подаде на Фреди прашка, която изглеждаше като пожарен маркуч, а на Теренс прашка, покрита с листа от брашлян. Последният размаха костюма си пред лицето на Фил. Не е ли невероятна? Ще изпълни ода за Тарзан. Хубаво, измърмори Фил. Питър се спусна за червената блестяща прашка. Не. Ванда я сграбчи от ръката му. Няма да танцуваш с това чудовище. Аз съм дизайнер на костюмите и аз ти казвам какво ще носиш. Това не е честно, изхленчи Питър. Беше изработено специално за мен, за да ми фасне идеално. Няма начин, измърмори Фреди. Ще ти се наложи да използваш подплънки. Питър се обиди. Аз никога не използвам подплънки. Наистина ще ти се наложи, Ванда остави костюма на бюрото си. Няма мъж на земята, който да изпълни тази прашка. Не съм сигурен в това. Теренс погледна към Фил и му намигна. На Фил това му беше достатъчно. Тази среща приключи. Той погледна предупредително мъжете и посочи вратата. Довиждане. Какво? Очите на Ванда светнаха от гняв. Не можеш да го направиш. Това е моят. Тя замлъкна, когато Питър и Фреди притичаха през вратата. Офис. Теренс се спря на половина през вратата и се ухили. Бъди мила, приятелко. Този тук си заслужава. Вън, изръмжа Фил. О, разтрепери се Теренс. Аз, Тарзан, ти, Фил, каза той и след това избяга. Фил затръшна вратата. Сега можем да говорим. Ванда се вгледа в него. Няма да говоря с теб. Ти се държиш като пещерняк. Предполагам, че предпочиташ тези малки красиви момченца, които може лесно да контролираш. По-лесно е да контролираш тях, отколкото собствения си гняв. Гневът ми си е много добре. Тя взе костюма на Питър от бюрото си и го хвърли по него. Излизай. Фил хвана прашката с една ръка и я обърна да я разгледа. Благодаря ти, Ванда. Точно моят размер е. Тя изсумтя. Един мъж трябва да е възбуден, за да изпълни това. Той вдигна поглед, за да срещне нейния. Не е проблем. Очите й се спуснаха надолу към панталоните му, след това бързо се вдигнаха нагоре. Какво? Защо си дошъл? Той се доближи до нея. Тръгна си много бързо от Роматех. Бяхме на средата на разговора. Очите й потъмняха и станаха буреносно сиви. Разговорът беше приключил. Остави колата си. Все едно имах някакъв избор. Проклетият Конър конфискува ключовете ми. Тя примигна, когато Фил разклати ключовете във въздуха. Ти. Ти си ми докарал колата? Да. Паркирана е в другия край на улицата. О, благодаря ти. Ванда заобиколи бюрото и се приближи към него. Много мило от твоя страна, измърмори тя. Пак заповядай. Той пусна ключовете в протегнатата й ръка. Сега, относно наставничеството ми. Ръката й се сви в юмрук около ключовете. Няма такова. Не можете да ме принудите да присъствам. Мисля, че можем. Това беше решението на съда. Ако искаш делата срещу теб да бъдат прекратени, трябва да се подчиниш. Тя хвърли ключовете на бюрото. Изглеждам ли ти от типа хора, които се подчиняват?
Само страхливците и тренираните маймуни се подчиняват. Аз съм свободен дух. Никой няма да ми казва какво да правя. Фил не можеше да потисне усмивката си. Думите на Ванда бяха почти идентични с речта, която беше изнесъл пред баща си преди 9 години, преди да напусне Монтана. Тогава какво мислиш да правиш с проблема си с гнева? Нямам проблем с гнева. Извика тя. Простенвайки, тя сложи ръка на челото си. Защо хората не спрат да ме карат да правя неща против волята си? Повярвай ми, разбирам те. Бащата на Фил се бе опитал да му наложи предварително планирания му живот. На 18 годишна възраст той не бе имал зрелостта или силата да се пребори с баща си. Просто си тръгна. Тогава баща му го бе осъдил на изгнание от глутницата. Нещата не винаги се нареждат така, както желаем. И е много обезсърчаващо, когато не можеш да направиш нищо, за да промениш това. Ванда му се намръщи. Съчувстваш ми само за да се съглася на програмата ли? Казвам, че ако желаеш да говориш, аз ще те изслушам. Лицето й стана бледо и тя затегна към шика около кръста си с нервно движение. Защо да вярвам, че те е грижа? Не си си правил труда да ме видиш от 3 години. Тя е броила годините. Фил преглътна тежко. Ами ако беше преценил нещата грешно, беше сигурен, че Ванда го смяташе просто за играчка, с която да прогони скуката. Мили Боже, ами ако тя наистина бе държала на него? Не, това трябваше да е повече от забавлението и игрите й. Не осъзнавах, че си искала да ме видиш. Тя приви очи. Какво, да не би да чакаш гравирана покана? Ти отвори мъжки стриптиз клуб, Ванда. Всяка нощ си заобиколена от мъже на разположение. Почти голи вампири. Фил хвърли прашката на бюрото й. Наистина не съм мислил, че ще ти липсва компания. Тя вдигна брадичката си. Имам цялата компания, която ми е нужна. Той стисна зъби. Добре. Извини ме, че си мислех, че може да искаш да поддържаме връзка. Мислех, че сме приятели. Никога не сме били приятели. Тя ахна. Как можеш да кажеш това? Ние разговаряхме. Ти ме предизвикваше. Ванда се наежи. Бях мила с теб. Той пристъпи към нея. Ти бе отекчена и ме тормозеше за забавление. Не бъди глупав. Беше просто малко невинно флиртуване. Беше си чисто мъчение. Фил направи още една крачка към нея. Ненавиждах го. Всеки път, когато ме докоснеше, исках да разкъсам малкият ти гъщеризон и да те накарам да мъркаш. Устата й остана отворена, след това рязко се затвори. Бузите й почервеняха. Тогава защо не го направи? Защо остави едно глупаво правило да те спре? Иан не позволи на никой да го спре да тръгне след Тони. Той сграбчи раменете й толкова бързо, че тя ахна. Щях да те взема на мига, ако мислех, че наистина го искаш. Бузите й станаха още по-червени. Откъде може да знаеш, какво съм искала наистина? Фил се приближи още повече. Още от началото те прозрях. Ти си човек, който обича да дразни. Харесва ти да възбуждаш един мъж, а след това да го оставиш да въздиша по теб. Наслаждаваше се да ме наблюдаваш как страдам. Това не е истина. Аз наистина те харесвах. Тя трепна, сякаш бе признала повече, отколкото желаеше. Той потърка нос в бузата и прошепна в ухото й. Докажи го. Ванда се разтрепери в ръцете му. Фил можеше да усети дъха й, излизащ забързано срещу кожата му. Той приближи устата си до нейната. Покажи ми. Стихвик, тя извърна главата си настрани от него. Мамка му, бил е прав. Не е бил нищо повече от една игра за нея. Свали ръцете си от раменете й. Признай си, флиртува с мен, защото беше отекчена, а аз бях безопасен. Отчаяно се нуждаех от работата, затова щях да спазвам правилата, без значение колко ме измъчваше. Тя притисна ръка към челото си. Аз не исках. Да ме накараш да купнея за теб. Кажи ми, Ванда, изобщо изпитва ли нещо? Наистина ли те беше грижа за мен, или беше просто студенокръвна кучка? Ахвайки, тя свали ръката си и го удари. Изчезвай. Той потърка челюстта си и се усмихна. Предполагам, че не си чак толкова студенокръвна. Тя посочи вратата. Напусни. Той обмисли да я потормози още малко. Господ знаеше, че тя го заслужава, след като го бе измъчвала 5 дълги години. Но забеляза, че ръката й трепереше, а очите й блестяха от непролети сълзи. Сега се чувстваше като псе.
Фил искаше просто да размени местата им и да й даде да опита от собственото си невинно флиртуване. Не желаеше да я наранява. Запъти се към вратата и се спря с ръка на дръжката. Винаги си ме интригувала, Ванда. От мига, в който те срещнах. Никога не успях да разбера защо една свободолюбива жена би се затворила в харем. От какво се криеше? И защо една непокорна, красива жена ще флиртува с единствения мъж, който смята за безопасен? Тя кръстоса ръце и го погледна предпазливо. Значи, сега искаш да ме анализираш, доктор Фил? Той се усмихна бавно. Желая да направя много неща с теб, Ванда. Виждаш ли, с мен направи една голяма грешка, никога не съм бил безопасен. Ванда стоеше сама в офиса си, премигвайки, опитвайки се да спре сълзите. По дяволите, нямаше да плаче. Тя бе силна. Но беше накарала Фил да страда. Никога не бе желала това. Как можеше едно невинно забавление да се обърка толкова? Върна се зад бюрото си и се свлече в стола си. Той бе видял право през нея. Тя бе отекчена до смърт. Когато се беше присъединила към харема през 1948, бе приветствала мира и спокойствието. Но с времето се появи скуката и тя отчаяно се нуждаеше от разсейване. Горкият Фил изглеждаше безопасен. Беше против правилата да се забърква с нея. Още от самото начало той бе дал да се разбере, че ще се придържа към тях. И тя го бе тормозила. Ванда наведе глава, за да я отпусне върху ръцете си. Ковчегът, скрит в сенките на ума й, бавно се отвори. В съзнанието й се понесоха картини. Мама, която загина през 1935, когато Ванда беше 18 годишна. Фрида, най-малката й сестра, която почина 4 години по-късно, докато бягаха от нацистите. Фрида с кестенявите си кадрици и големите си очи. Малкият й брат, Жозеф, който на 12 годишна възраст настоя да се присъедини към баща им и тримата им братя, за да се бие срещу нашествениците. Очите на Ванда пареха от сълзи. Жозеф с черни кадрици, смеещ се, с сини очи. Той тръгна на война толкова горд. И тя никога повече не го видя. По бузата й се търколи една сълза. Иан винаги бе напомнял на Жозеф. Не беше смятала да се привързва към Иан, но той бавно бе започнал да символизира всички братя, които беше изгубила. И бе дошла толкова близо до това да изгуби и него миналия декември. След битката в ДВК нервите й бяха на ръба. Още картини излетяха от ковчега. Баща и другите и трима братя, Базилий, Кристиян и Стефан, размазани и неясни. Изплъзна и се едно ридание. О, господи, тя не можеше да си спомни лицата им. Раменете й се разтресоха. Как можеше да забрави? След като мама почина, тя се грижеше за всичките си братя и сестри. Те бяха целият й живот. Как можеше да забрави? Ванда стисна очите си. Не, нямаше да прави това. Нямаше нужда да се наказва само защото се чувстваше виновна, за това, че бе тормозила Фил. Тя върна всички картини обратно в ковчега и затръшна капака. Нямаше да се остави да мисли за миналото. За това, че бе изгубила всички, които бе обичала, родителите си, братята и сестрите си. Дори Карл, първата и любов и водач на тайната съпротива. Всички си бяха отишли. Тя пое дълбоко въздух и избърса сълзите от лицето си. Никога не е трябвало да флиртува с Фил. Той беше смъртен с кратък живот. Ако се беше влюбила в него, щеше да го изгуби. Нямаше значение, че той я интригуваше и вълнуваше или че желаеше ръцете му около себе си, утешаващия. Не бе важно, че се възхищаваше на силата и интелигентността му или че бе толкова изморена да бъде сама. От клуба се разнесоха викове, които я върнаха в реалността. Сега какво? Ванда. Теренс отвори вратата с трясък. Макс Мега члена се телепортира току-що. Каза, че ти ще умреш. Глава 4. Ванда влезе в клуба с къмшик в ръка и остави очите си да привикнат към светлината. Бяха останали само няколко клиенти. Другите сигурно се бяха телепортирали при първата поява на опасност. Останалите клиенти се бяха събрали в кръг, бъбрейки тихо. Той е толкова невероятно силен, прошепна една вампирка на приятелката си. И толкова красив, отвърна приятелката й. Ванда изсумтя. Всеки си имаше свой вкус. Охранителят и Хюго беше толкова широк, колкото и висок. Масивната му глава седеше направо върху огромните му рамене. Тя често се бе чудила как изобщо са го превърнали в вампир, като няма видим врат, където да бъде захапан. Извинете ме. Тя избута двете момичета, за да мине. Ванда.
Зад нея се чу дълбок дрезгав глас. Тя се обърна изненадано и видя Хюго. Какво? Тогава, кой? Той постави огромната си ръка на рамото й. Трябва да говоря с теб. Не сега. Тя се изплъзна от него и си проправи път през тълпата. Изведнъж спря, ахвайки. Макс лежеше по гръб, а Фил седеше върху него. Юмруците на Фил бяха на пода от двете страни на бившия танцор, а в тях той стискаше сребърна верига, която минаваше през гърдите на Макс. Веригата не само бе приковала Макс на пода, но му пречеше и да се телепортира. Ванда остана загледана в тях за няколко секунди. Нищо чудно, че тълпата шушукаше изумено. На практика бе нечувано някой смъртен да е достатъчно бърз да хване вампир и достатъчно силен, че да го задържи. На пода, в краката й, на приглушената светлина, проблесна една дълга къма. Мили Боже! По гръбнака й премина студена вълна. Ако Макс я бе пронизал в сърцето, вече щеше да е купчи на пепел. По някакъв начин Фил бе успял да го обезоръжи и беше спасил живота й, а дори не изглеждаше задъхан. Коленете й почти поддадоха. Момичетата зад нея въздъхнаха. Какви красиви очи, прошепна една от тях. Хватката на Ванда върху камшика се затегна и тя се пребори с нуждата да се скара на момичетата. Но какво можеше да каже? Долу ръцете, той е мой. Не можеше да предявява претенции към него. Погледна настрани смутена от това, че се бе поддала на ревността и се вълнуваше толкова лесно от усмивката и сините очи на един мъж. Чувството на безсилие премина в гняв, когато забеляза тримата танцори, наблюдаващи сцената от бара. Тези безгръбначни страхливци. Хюго я хвана за ръката и я издърпа настрани от тълпата. Ванда, трябва да говоря с теб. Отнася се за онзи смъртен. Знам, каза тя с стиснати зъби. Той е невероятно силен и красив. Искаш ли да се присъединиш към фен-клуба му? Хюго изглеждаше объркан. Не. Има нещо странно в него. Движи се прекалено бързо. Говори ми. Той залови един психопат и ме защити от сигурна смърт, което, вярвам, е твоята работа. Тя се вгледа в охранителя. Ако си по-бавен от един смъртен, може да съм наела грешния мъж. Не, не. Ще се погрижа за Макс. Просто реших, че е по-добре да те предупредя за... Какво мислиш да правиш? Ванда внезапно усети в нея да се надига тревога. Тя не искаше повече смърт да й тежи на съвестта. Мислех да го телепортирам надалеч от тук и да го предупредя да те остави на мира, измърмори Хюго. И си мислех да го ударя в корема, ако нямаш нищо против. О, предполагам, че мога да живея с това. Тя отново си проправи път през тълпата. Всички се отдръпнаха, за да мине Хюго. Фил все още държеше борещия се вампир, сякаш бе наказано малко дете. Макс не изглеждаше да изпитва болка, тъй като сребърната верига бе върху дрехите му. Ако имаше контакт с кожата му, щеше да има ужасни миришещи и цвъртящи рани. Фил погледна нагоре към нея. Какво искаш да направя с него? Хюго ще се погрижи за него. Сякаш подаден знак, охранителят изръмжа. Тълпата отскочи назад. Макс се задъха, щом видя Хюго да приближава като голяма мечка. Не, пусни ме. Ще оставя Ванда на мира, обещавам. На срещата на сборището ти се каза да я оставиш на мира. Фил погледна надолу към него. Очевидно не може да ти се вярва. Нарушаваш ограничителната си заповед, Ванда нави камшика около кръста си и го върза. Вярвам, че дължиш на съда 5000 долара. Макс се изплю по бутушите й. Кучка такава. Ти си тази, която ми дължиш пари. Достатъчно. Хюго се протегна надолу и хвана Макс за врата. Държа го, каза той на Фил. Можеш да го пуснеш. Щом Фил скочи на крака и вдигна сребърната верига, Хюго се телепортира заедно с Макс. Фил прибра веригата в джоба на панталоните си и вампирките се приближиха. Беше невероятен, доближи се едно от момичетата. Трябва да заявя, Корали и обви ръка около неговата, никога не съм виждала подобна бурна и мъжествена демонстрация. Шоуто приключи, измърмори Ванда. Очите на Фил заблестяха от веселие, когато се наведе да вземе камата на Макс. Може да искате да се отдръпнете, дами. Това е опасно оръжие. Въздишайки, жените отстъпиха назад. Фил се съсредоточи върху Ванда. Мога ли да поговоря с теб насаме? Аз. Предполагам. Тя се обърна сковано и го поведе към офиса си. Нервите й се изопнаха от мисълта отново да бъде сама с него. Но трябваше да го направи.
Трябваше да се извини за това, че в миналото му бе причинила толкова много болка. Когато той влезе в офиса и тя го изгледа за кратко, после затвори вратата. Благодаря ти, че ни защити. Пак заповядай. Той остави камата на бюрото й. Поне Макс не донесе проклетата змия. Фил се обърна да я погледне. Змия. Почти 5 метров питон. Макс танцува с нея. Или поне се опитва. Змията имаше други планове. Тя пое дълбоко въздух. Слава на Бога, че Фил не бе вампир и не можеше да чуе как сърцето й бие. В него имаше нещо и очевидно тя не бе единствената, която го усещаше. Всички жени реагираха на присъствието му и това я караше да развие странно чувство за собственост. Той влияеше още от самото начало. На 19 беше слаб и висок, но въпреки това излъчваше земен сексапил, който и въздействаше. Сега, когато бе на 27, бе изпълнил високата си фигура с мускули и излъчване на мъжка сила. Всяко нервно окончание в тялото и усещаше присъствието му и бе привлечено от него или гореше за него. Сигурно полудяваше. Не бе ли изпитала достатъчно болка през живота си? Щеше да се извини и да го остави. Тя пое дълбоко въздух и срещна неподвижния му поглед. Той пристъпи към нея. Трябва да се извиня. Тя примигна. Той бе откраднал думите от устата й. Но. Фил вдигна ръка, за да я спре. Трябва да кажа това. Бях на тротуара и чаках таксито ми да дойде, когато осъзнах, че съм лицемер. Пожелах да ти помогна да се справиш с гнева си, но не се справих с моя собствен. Бях груб. Но ти имаш цялото право да ми бъдеш ядосен. Аз те тормозех, направих те нещастен. Не трябваше да се отнасям така с теб. Очите му станаха по-меки. Можех да страдам от много по-лоши неща от това една красива жена да флиртува с мен. Синевата в погледа му накара гърдите й да се стегнат, сякаш и бе трудно да диша. Много си мил, но аз не го заслужавам. Беше прав. Аз бях отекчена, а ти изглеждаше като безопасно развлечение. Наистина съжалявам. Аз също съжалявам. Връщах се в клуба, да се извиня, когато се появи Макс. Тя си припомни странното предупреждение на охранителя си. Чух, че си реагирал много бързо. Работя за МакКей дълго време, затова съм научил няколко трика. Той докосна джоба си. Като това да нося сребърна верига с мен. Това е единственият начин да спреш един вампир да не ти избяга. Фил наклони глава. Имаш ли някаква охрана? Разбира се. Имам Хюго. Имам предвид извън клуба. Кой те пази, докато спиш? Тя свира мене. Заедно с Памела и Корали си делим един апартамент, а сградата има наистина добра охрана. Никога не пускат някой в близост до апартамента ни през деня. Официално сме вписани като почиващи си през деня. Той поклати глава. Това не е достатъчно. Може би трябва да се преместиш обратно в къщата на Роман, докато... Не. Ванда вдигна и двете си ръце, сякаш да се предпази от зло. Няма да се откажа от независимостта си. Направих го веднъж и ми отне повече от 50 години да си я върна обратно. Очите му се присвиха. Защо си се присъединила към харема? По дяволите, сега каза прекалено много. Това е древна история. Забрави го. Изражението на лицето му й даде да разбере, че той няма да забрави нищо. Не мисля, че това бе последният път, когато ще видиш Макс. Не може да ме притеснява, докато спя. Той е точно толкова мъртъв през деня, колкото съм аз. Фил и се намръщи. Не ми харесва мисълта да бъдеш сама. Аз не съм сама. Каза тя по-високо от необходимото и трепна. Имам приятели. Притежавам този клуб. Животът ми е един голям купон. Фил се приближи до нея, изучавайки лицето й. Плакала си. Добре съм. Сега, ако нямаш нищо против. Потрепери тя, щом той докосна бузата й. Вампирски сълзи. Пръстът му проследи една линия по бузата й. Те оставят лека розова следа. Ванда се отдръпна. Лека нощ, Фил. Още веднъж ти благодаря, че ни предпази. Той се вгледа в нея. Тя погледна настрани, а сърцето й се препъна под търсещия поглед на тези светло-сини очи. Какво ще кажеш да ме закараш до вкъщи? Ванда преглътна тежко. Тази вечер не беше ли минала през достатъчно? Но как можеше да му откаже? Той върна колата й. Спаси я от Макс. Но мисълта да прекара още време насаме с него, беше прекалено смущаваща. Нервите й нямаше да издържат. Чувствата й бяха объркана каша.
Искаше да го докосне. Желаеше да усети силните му ръце около себе си. В същото време копнееше да замине някъде надалеч и никога повече да не се върне. Тя притисна ръка към челото си. Аз съм много заета. Ще ти отнеме само няколко секунди да ме телепортираш. Но тогава ще се наложи да ме оставиш да обвие ръце около теб и да те държа. Ако това те плаши прекалено много. Не ме е страх. Тя стисна зъби, когато той бавно се усмихна. Проклет да е. Манипулираше я. Все още си го връщаш, нали? Всъщност имам напредък с тези негативни чувства. Вече нямам видения как те карам да страдаш. Ох, това е голямо и благородно от твоя страна. Устата му трепна. Колко мило да забележиш. Погледът ти се спусна надолу, после бързо се отмести. Мили Боже, той наистина бе голям. Как можеше да е толкова възбуден? Беше докоснал единствено гузата й. Кожата й настръхна и изведнъж искаше да я докосне навсякъде. Той хвана раменете й. Вместо да те карам да страдаш, мисля за всички начини, по които мога да ти доставя удоволствие. О, господи, да не си посмяла да се размекнеш. Тя притисна разтрепераните си колене и постави ръце до гърдите му, повече за да се подпре, отколкото да го отблъсне. Той уви ръце около нея и я придърпа по-близо. Ванда ахна, когато твърдата му възбуда се притисна към корема й. Не толкова близо. Трябва да се съсредоточа, за да се телепортирам. Не искаш да пристигнеш вкъщи без някой крайник и нямам предвид някой крак. Ухилен, той се отдръпна назад. Сега добре ли е? Тя изстена. Неандерталец. Ванда затвори очи и се фокусира върху градската къща на Роман. Тялото й започна да трепти, но когато усети, че това на Фил остава непокътнато, спря. Нещо не е наред. Ти не идваш с мен. Любовната игра не беше достатъчна, съкровище звезда. Звезда игра на думи. Героят има предвид вулгарното значение на глагола към, който освен идвам, пристигам, може да се преведе и като изпитвам оргазъм. Б. П. Р. Тя го удари по ръката. Имам предвид, че тялото ти отказва да се телепортира. Аха, Фил я пусна и извади сребърната верига от джоба на панталона си. Това трябва да е проблемът, той остави веригата на бюрото й. И така, докъде бяхме стигнали? Сърцето й изпълни малък подскок, когато той я придърпа отново в ръцете си. Тя постави дланите си върху гърдите му и усети силното биене на сърцето му. Ванда затвори очи, опитвайки се да се съсредоточи и да блокира всички усещания, които бушуваха в тялото й. Ръцете му бяха толкова силни. Дъхът му разбъркваше косата й. Ароматът му, чист, но земен и изпълнен с мъжествена сила, замая главата и я накара да мечтае за невъзможното. Но то бе невъзможно. Без значение колко изкушаващ беше той, тя не можеше да си позволи да изпитва истински чувства към него. Бе преживяла цялата болка, която човек може да изтърпи в един живот. Просто щеше да го телепортира и да се върне обратно. Сама. Усети съзнанието си да се разпада в черна дупка. Тя се понесе, вземайки Фил с себе си и всичко стана черно. Фил никога не беше харесвал придвижването с един вампир. Това го поставяше в по-низша роля, приемащ помощ, което се противопоставяше на инстинктите му да бъде доминиращ. Примиряваше се с това, защото войната с бунтовниците беше по-важна от егото на някой. Що се отнасяше до телепортирането с Ванда обаче, той просто търсеше оправдание да я държи в ръцете си. Приеха форма в фоайето на градската къща на Роман и Ванда мигновено се измъкна от прегръдката му. Тя се намръщи и покри ушите си. Какъв е този ужасен звук? Сигурно сме задействали алармата, Фил отиде до контролния панел до входната врата и активира кода, за да спре високочастотното пищене. Предполагаше се, че само вампирите и кучетата могат да го чуват, следователно той приличаше повече на куче, отколкото му се искаше да признае. Момчетата обикновено се телепортират на задната веранда, за да могат да изключват алармата, преди да влязат. О, не знаех за това. Ванда се огледа наоколо. Мястото още си изглежда същото. Така е, макар че е почти празно, Фил натисна още няколко бутона, за да активира алармата. Трябваше да засилим охраната. Не можем да си позволим бунтовниците да се телепортират и да ни нападнат. Ванда кимна. Има ли проблем да се телепортирам навън? Само секунда. Фил извади телефона от джоба си и се обади в Роматех. Те щяха да получат съобщение за активираната аларма в къщата.
Здрасти, Конър. Фалшива тревога, всичко е наред, обясни той и затвори. Ванда запристъпва от крак на крак, изглеждайки нетърпелива. Няма да стане, Фил. Какво няма да стане? Тя кръстоса ръце. Каквото и да си намислил. Той спря пред нея. Имам много неща на ум. Може ли да си по-конкретна? Тя се вгледа в него. Като се има предвид неандерталските ти наклонности, предполагам, че мислите ти водят до един и същи резултат. Нека видим. Мислех си да целуна тази твоя сочна уста. И доста обмислях идеята да смъкна този твой гъщеризон. И тогава, естествено, ще мога да целуна всеки сантиметър от тялото ти. Той се ухили. Мисля, че си права, Ванда. Тя изсумтя, но той забеляза изчервяването да пълзи по шията й. Хвана я леко за раменете. Ела и седни за малко с мен. Ванда поклати глава. Аз не мога. Аз. Искам да забравиш за мен. Той я освободи, все едно го бе ударила. Да те забравя. Ванда, желая те от 8 години. Никога не бих могъл да те забравя. И по дяволите, не искам да чакам още една нощ. Очите й блеснаха от сълзи. Съжалявам, Фил. Не мога. Тялото й потрепери и изчезна. От какво се страхуваш? Извика той към изчезващото й тяло. Защо бягаше? Защото знаеше, че той иска да прави секс с нея. Фил беше натрупал прекалено много страст, за да бъде задоволен от няколко малки целувки. И без съмнение Ванда също беше наясно с това. Фил беше напълно сигурен, че тя е привлечена от него. Той бе този, с който искаше да флиртува преди години, и ако можеше да се вярва на корали, Ванда беше прекарала доста време, говорейки за него. Слухът му не бе толкова добър, колкото на вампирите, но все пак можеше да чуе как бие сърцето й, когато той е наблизо. Тогава защо се страхуваше да се забърка с него? Фил влезе в кухнята, за да хапне нещо и продължи надолу към стаята на пазачите в мазето. Спалното помещение изглеждаше странно без ковчезите. По-старите шотландски вампири предпочитаха да спят в ковчези, застлани с тартана на клана им, но всички бяха получили ново назначение, а Иан се беше оженил. Финиас МакКинли, младият чернокож вампир от Бронкс, спеше в голямо легло, застлано с червени сатенени чершафи. На масата до леглото имаше снимка на семейството му. Второ двойно легло бе поставено за Фил. Той беше оставил куфъра си до него по-рано. Бързо разопакова нещата си, оставяйки допълнителната си униформа в гардероба, който изглеждаше странно празен без никакви килтове в него. Имаше време, в което къщата бе препълнена с хора, Роман, посещаващите го вампири, харема от 10 жени и пълен контингент от охранители, вампири и смъртни. Сега Роман беше семейен мъж, който живееше в Уайт Плейнс заедно с Конър и Хауърд Бар като охранители. Фил се изкъпа и нагласи алармата до леглото си. Трябваше да стане поне 30 минути преди Финиас и Джак да заспят. Негова работа бе да ги пази през деня и да помогне, ако се наложи за охраната в Роматех. Както всеки войник, Фил се бе научил да заспива бързо, но въпреки това се премята и обръща. Отначало реши, че е заради натрупаната страст. С напредването на нощта осъзна, че е повече притеснение, отколкото страст. Тревожеше се, че Ванда е сама и незащитена. Удари възглавницата си и се върна към съня. Тя не беше сама. Хюго щеше да я защити. Когато алармата се включи, той се събуди и провери часа. Навън все още беше тъмно, но слънцето щеше да изгрее след половин час. Вампирите по цялото източно крайбрежие щяха да потърсят подслон. Финиас и Джак щяха да пристигнат скоро. Ванда щеше да отиде в апартамента, който делеше с другите две бивши членки на харема. Апартамент с неподходяща охрана. И Макс щеше да има възможност да я убие. Фил облече униформата си, изтича в оръжейната и набра Роматех на мобилния си. Джак отговори. Той бързо обясни положението, докато се въоръжаваше с няколко ножа и автоматичен пистолет, зареден с сребърни куршуми. Мисля, че си прав да се притесняваш, каза Джак. Иди я провери. Имам Лара, която ще заеме мястото ти в къщата. 20 минути по-късно Фил спря на паркинга в близост до апартамента на Ванда и хукна към сградата й, докато слънцето изгряваше. Мамка му беше закъснял. Притича до фоайето и спря при бюрото на охраната. Униформеният пазач се бе излегнал в стола си, тялото му бе отпуснато, а очите затворени. Фил провери пулса на пазача. Все още беше жив. Нямаше признаци на нараняване.
Изглеждаше дълбоко заспал, а това можеше да е резултат от контрол над съзнанието му от някой вампир. Макс го беше изпреварил. Фил крачеше из асансьора, докато той бавно се изкачваше до 10-ия етаж. Как можеше да е толкова невнимателен? Не трябваше да спи в къщата. Трябваше да застане на пост пред вратата на Ванда. Изобщо не биваше да я оставя сама. Остави страстта му да я подплаши. Какъв глупак беше само. Ако всичко, което изпитваше към нея, бе само страст, сега нямаше да е толкова обезумял. Ръцете му се свиха в юмруци. Ако Макс я бе наранил. Вратата на асансьора се отвори и той се спусна към вратата на апартамента на Ванда. Тя бе заключена, но това не би спряло Макс да се телепортира вътре. Фил ритна вратата. Вътрешността бе напълно тъмна, всички прозорци бяха покрити с дебели алуминиеви штори. Той включи една от лампите, почти очаквайки да види кървави петна и купчини пръст от мъртви вампири. Стаята бе чиста. Нямаше пепел. Но беше прекалено рано да се чувства успокоен. Той отвори една врата и светна лампата. Корали и Памела с Майти Уортинг лежаха в две големи легла, неподвижни в мъртвешкия си сън. Нямаше признаци на борба. Жените бяха добре завити, ръцете им бяха сключени, лицата спокойни. Трябва да са заспали, без да знаят, че Макс се бе прокраднал в апартамента. Фил се върна във всекидневната. На килима имаше странна следа, сякаш някой бе минал, криволичайки с прахосмукачката. Пътеката водеше право към една врата, която бе леко открехната. Макс не беше дошъл сам. Фил извади един нож от калъфа на глезена си, после бавно отвори вратата широко. Светлината от всекидневната нахлу в спалнята, осветявайки леглото на Ванда. Кожата му изстина мигновено. Петметровият питон на Макс бавно се увиваше около неподвижното тяло на Ванда.